Днес по Шлагер радио и телевизия Делта имам удоволствието да ви представя прокурора Иван Иванов от 7 часа разлика, но това всъщност е актьор и фотограф Симеон Лютаков. Добре дошъл в Русе. Здравейте, много ми е приятно. Как си? Добре, малко съм болен, изморен, но съм много добре. Сега се връщаш от разтурването на твоята изложба, втора поред в нашия град. Изгубения свят срещу изгубения човек. Да. Защо е сложи това заглавие? Аз мисля, че е съвършено ясно защо се казва така изложбата. Аз бих се учудил, ако някой друг си кръсти изложбата по друг начин. Честно, аз много бих се изненадал, ако някой успее да намери друго заглавие за една фотографска изложба, направена сега в 2015. Света е зле. Много. Не си първия, който ми го казва. Да, света глобално е зле, има проблеми дълбоки. Хората също, не че хората са зле, но хората са такива несигурни и изгубени в този свят. И аз съм един от хората. Какво е способно да ни накара да се намерим тогава? Много е сложно. Това дърпане на конци, в което живеем, отвън да ни дърпат конците, е много трудно човек да си спаси душата в такъв свят. Все трябва да има някакъв начин. Виж, не знам, всеки сам да се справи с себе си. Да си намери упование. Именно, да, си намирам някакви начини да оцелявам. Има хора с по-слаба съпротивителна сила, те не оцеляват много. Пуснали се така по течението, живеят. Но така, да не почваме критикарски, защото наистина не е готино така. Мисля, че е ясно защо съм кръстил така изложбата. А защо в тази изложба имаше 11 черно-бели, само една цветна фотография? Защо си предпочел този графичен стил, ако мога така да се изразя? Виж, за втори път ми се налага да отговарям на този въпрос. Друг ваш колега от друга медия си говорихме веднъж и той ме пита защо са черно-бели. Аз му отговорих директно, човече, фотографията е черно-бела. Всичко останало в последствие са някакви приумици, но фотографията като фотография е черно-бела. И на него не му стана ясно. В смисъл, той продължи да упорства, че не съм прав. Но ето, смело казвам, че фотографията е черно-бела. Просто една единствена снимка имаше, която ми се щеше да бъде показана в цвят. Тя е много специална снимка от много специално място. Кое е това специално място? Това е най-красивия залез над Тихия океан на хотел Марипоса в Коста Рика, откъдето, чак ще го кажа така, има една книга 100 места, които трябва да видя преди да умра. Попадал съм на такава информация. Феномен с този залез, да, от това место, не помня на кое място беше класиран в книгата, но беше в челните места. Но трябва да имаш очи и сетива да го видиш това нещо и да го преживееш, нали? То очи и сетива трябва за всичко, според мен. Но да, разбира се, че трябва да имаш. Затова я оставих така, за да се види в пълния си блясък местото как изглежда. А тук е момента да те попитам, имал си изложба в Коста Рика. Да. Най-вероятно тогава си го и снимал този залез. Да. Да, как приеха изкуството ти там? Екзотично им беше. Много топло ме посрещнаха хората. Аз така изложба през живота си не съм си мечтал, че мога да направя. А как се случи? Поканиха те? Поканиха ме от тяхното Министерство на културата. Една българка се намеси в нещата, Радка Маринова, която тя е консул български в Коста Рика и се свърза с мен през интернет и каза: бе, Саймон, дай нещо да направим така, имаш страхотни снимки. Викам: окей, няма проблем, само ми кажи дата, кажи някакъв дедлайн, с който трябва да се справим. И тя каза: ето така, примерно, някой 3 месеца по-напред каза някаква дата. Викам: да, окей, правим го. Това колко ще струва? Това е страхотна възможност. Изглежда като случайност, но то, нали, случайността е другото име на Бога. Не, виж, разказвам го нарочно толкова улекотено, защото това е една ужасно тежка задача, да пренесеш 88 грамадни фотографии зад граница, да те питат какво носиш, защо ги изнасяш в все едно снаряди, изнасяш в едни такива навити. Тоест музикалните инструменти е така понякога. Да, точно така, да. Аз като музикант знам, да. И беше много тежка задача. Аз чак не очаквах, че ще намерим толкова енергия да се справим с това нещо. Справихме се, наредихме я.
Показахме и така, в смисъл мина страхотно, много доволни бяха хората, дадоха ми тяхната национална галерия за съвременно изкуство, там я показах и така. Показвах неща от Африка, т.е. освен, че показвах, нали, някакви такива художествена актова фотография, имах квилина работи, но занесох Северна Африка да я разгледат, примерно, занесох Сахара. Да. Което беше добре, защото обикновено един артист, като отива някъде да покаже, той носи нещо от родината си да покаже него, ето аз съм, това е моята идентичност. Да. А пък аз не отидох само със своята идентичност, показах и други неща. Да си довършим обаче темата за тази изложба и после ще говорим и за Сахара, и за Северна Африка, където си бил. Част от снимките в тази изложба са направени с дъщеря ти тук в този клуб, да, като балерина в тези снимки. Да. Тя ли е най-голямото ти вдъхновение всъщност? По принципи в живота? Не, виж, как да кажа, разбира се, че ми е вдъхновение и че и се радвам. Аз я виждам рядко, виждам я през година в общини, защото тя живее в чужбина, прибира се лятото само при мен. Много ми харесва да регистрирам нейните метаморфози ежегодно такива. Тя има по 3-4 фотосесии всяка година и правя, нищо не показвам. Просто ще ги събера някой ден, като порасне, и ще ги подредя така по години. Да, гъбата, как от мъничка гъбка, е станала голяма гъба. А виждаш ли я на голямата световната балетна сцена? Не. Или може би ще избере театъра като теб? Не, дъщеря ми се избира, ще си избере друго поприще, но това с балета е, как да кажа, просто... Част от общата култура. Да, детско увлечение, децата трябва да се занимават с нещо. Mm-hmm. Слава Богу, че се занимава с такова красиво изкуство. Тя свири на пияно, играе балет. В момента е отдадена на фотографията, не мога да я спра дори и се чуря как да я накарам да спре, но няма да я карам да спре, ще оставя си чупи главата да снима. Просто търси пътя си все още. Тази вечер ще връчиш наградите от конкурса Запази духа на Русе за втора поредна година. Да. Какво беше по-различното тази година? Какво те впечатли в фотографиите? Миналата година четох конско на участниците. Им казах, че ги мързи да снимат. Обясних им, че ние не правим архитектурен конкурс за... За сгради. Да, за сгради, нито за залези над река Дунав. Които всички русенци и гости на града знаем, че са доста красиви. Обясних им, че е хубаво малко да се размърдат, малко да уловят наистина атмосферата на града. Духа на Русе, как се казва. Духа на Русе, и ако може да го улавят в действие, както се прави. Не просто да съзерцават, всички сме съзерцавали града си, знаем, в смисъл той не е познат по този начин. Т.е. да се улови момента на действие. Ами да, да. И слава Богу, тази година резултатите от снимките, които изпратиха, наистина са впечатляващи. Много, много по-високо ниво имаме. И миналата година ние не връчихме първа награда. А тази година как ще бъде? Тази година ще връчим две първи награди. О, значи нивото се е качило. Не, определено, наистина. А пък и ако миналата година някакви фотографии са се притеснили и са заели такава изчеквателна позиция, тази година си участват. Между другото, и ние в Шлагер радио имахме това лято конкурс на тема «Моето лято пълно с музика». Имаше невероятни идеи. Да, да, така, да. То хрумката е важна в една снимка. Точно така. Да. Не, в една снимка са важни много неща. Да, адски много неща. Ти са по-добре можеш да кажеш със сигурност. Но най-вече е важно фотографите да се държат като фотографи, а не «Еми, той GSM ми е в джоба, я да го снимам това». Защото има голяма разлика. А ти как се запали по фотографията? Ами, тайно. Ако може по-накратко. Тайно се запалих по фотографията. Просто имах познанство с един човек, който почина, и го наблюдавах, Ники Ненов, един русенски фотограф, Бог да го прости, и го наблюдавах как работи и ми беше много, много интересно. И тайничко така. Значи тук в Русе се е случило. Без никой да разбере, и аз така, чакай малко да видя как става, и така, и така, и полека, лека започнем да снимам. Ами сега да чуем една любима твоя група, Тото, по Шлагер радио, след което нашия разговор продължава. Окей. Всъщност дъщеря ми много обича да снима, имаше идея дори да учи фотография.
В какво се крие, се чудя, магията на това изкуство и какви качества се изискват за него? Задаваш ми много сериозен въпрос. Окей, виж, фотографията е много тежка отговорност. Тя не е точно изкуство. Не знам какво е. Фотографията има не е много силен такъв документален оттенък в себе си. Това е преживяване, да, си мисля. Именно. Uh-huh. Фотографията е... мисля, че това е най-точната дума. Тя е медия. Медия, върху която ти можеш да сложиш всичко, каквото искаш, можеш да сложиш отгоре върху тая медия. Но ако ти не я цениш като медия, ако я цениш като лично изживяване, тя се остава лично изживяване. Uh-huh. Но фотографията запечатва емоция. Затова ти казах, че фотографията е отговорност, защото ако запазиш една отговорност като лично изживяване, ти не печелиш нищо и никой не разбира, че ти изобщо се занимаваш с това. Mm-hmm. Трябва да намериш, всеки един фотограф трябва да намира сили, да търси път към своята публика и да показва нещата си. Едно, че ще си сверява часовника чрез публиката, второ, че хората ще могат да разбират кой е този човек. В интернет не става, повярвай ми. Да. Хубаво е да имаш сайт, хубаво е да показваш неща, но ако нямаш контакт със своята публика, нищо не се получава. Да, да, трябва да имаш обратна връзка. Да, абсолютно, абсолютно. Да. Всъщност визионалът ти стана популярна покрай сериала 7 часа разлика. Блазна ли те по някакъв начин популярността и какво ти донесе тя? Проблеми. Популярността е много хубаво нещо. Как да кажа, много ми влязоха в личния живот, опитваха се да влизат в личния ми живот. Абсолютно никой няма право, няма място никой там, ако не бъде поканен да влезе. Кой се опита? Медиите, разбира се, да, журналистите. Слава Богу, нали, всичко окей. Така, как да кажа, то няма и какво толкова, нали, да си измислят за мен да пишат. Спряха да се занимават с това, за което съм им благодарен. Но да, хубаво е, хората те познават. Да. Пътя към хората е много по-къс. Спират ли те по улицата? Разбира се, постоянно ме спират, да. Постоянно. Това е хубаво. Приятно е. Позитивно е, хубаво е, да. Да. А какво ти донесаха тези пътешествия в Северна Африка, в Южна Америка? Ето ти спомена преди малко за залеза в Коста Рика. Това е живота ми. Не виждам смисъл, по-голям смисъл от този да видя повече от света. Защото... И аз съм на твоето мнение. Много силно ме притеснява това, че човек е доволен, че се е родил и живее някъде. Аз съжалявам такива хора. В смисъл, хора, които нямат интерес към различното, хора, които единствено ходят само на Запад в едни лъскави държави. Окей, много е готино да отидеш и да разгледаш малко, но това не е света. Света е огромен. Света е пълен с други хора. И е хубаво, ако имаш възможност, от време на време да отидеш да ги видиш кои са. Да. И това правя. Да речем да погледнеш небето, нощното небе над Сахара. Нощното небе над Сахара е уникално явление, защото няма влажност във въздуха над Сахара. Тя е граничи с нула влажността. Тоест звездите са много ярки. Те са най-ярките звезди на света. Аз просто заради пясъчните бури там няма такива обсерватории сложени. Сещам много... се за Малкия принц веднага. Да, да, да. Уникално е. Аз не съм си представял, че толкова много звезди може да има на небето горе. А как ти се видя джунглата? Разбрах, че дори си успял да се загубиш там. Да. Да, ми джунглата е другата крайност на съществуването в топлите райони. Джунглата е много... Как да кажа? Не знам, това е моето място. Хареса ми там. Хареса ти в джунглата? Да, много ми хареса. Тъпо е да кажа... Що си успял да се оправиш? Виж, тъпо е да кажа, че моето място е в пустинята. На никой мястото му не е в пустинята. Но в джунглата има много неща, заради които можеш да кажеш, че е твоето място. Коста Рика, много накратко, ще ти кажа, че да. Коста Рика носи 5% от биологичното разнообразие на света. Вътре в тази държава, която е голяма колкото Северна България. Това е висок процент. Това е огромен процент. Да. Това е недостижим процент. Да. И пожелавам на всеки да се изгуби в костариканската джунгла. Включително и на мен. Много е хубаво. А откъде идва фамилията ти? Лютаков. Аз лично го свързвам с лютото. Не. Не. От махала лютаците на Габрово. Имаше габровска жилка. Вероятно имам някаква. Да, имам, но много не съм запознат. От дядо ми знам, че рода ми е преселници от този район. Да. И аз така имам и малко габровска жилка по майчина линия. Да.
От всичко, което прочетох за теб, си направих извода, че си абсолютен авантюрист. Да, да. А това вродено ли е или придобито? Не, това е целта на живота ми. Смисъл, ако не съм такъв, по дяволите не знам какъв друг да бъда. Не знам какво да правя със себе си. Аз съм много жив такъв. Обичам да... Рутината ме вбесява, отчаиваме и не знам какво да правя, когато почна да изпитвам. Постоянно се лишавам от възможността да изпадам в рутина. Да. Дори и да бъркам и да не знам какво правя, ми е много готино и забавно. Предпочитам го пред това да тъпча на едно място. А в живота какъв човек си, освен че си авантюрист? Как? Може да се самоопределиш? Ами тъжен ли си по-скоро или по-скоро? А, в такъв смисъл? Да. Ами от тъжните съм. Добър човек ли си? Мисля, че да. Но съм от тъжните. Да, не съм от... Повече драматизъм има в теб. Не съм от копанджиите много, да. Да. Много обичам да си търся границите. Това много ме... Как да кажа? Забавлява ме много това. А споменахме за дъщеря ти, тя се казва Лия, много красиво име. На кого е кръстена? На една песен на Тото, разбира се. От кой албум беше тя? От Фаренхайт. Да. Като бях тинейджър, много ги слушах и си казах, не е лошо, ако имам дъщеря, да е кръсти Лия, и така и стана. Но като споменахме, каква музика слушаш? Каква музика харесваш? Рок слушам предимно, етно слушам, джаз страшно много слушам. Всякакви неща. Тук сме в меката на джаза. Клуба на децина. Да, идвал съм тук едно време. Като малък съм идвал да слушам Петю Парчето и група да свирят. Да, доста пъти съм идвал всъщност. Слушам готина музика, така чалга не слушам. Опитвал съм, не съм опитвал. Това и не съм си го помислила, честно казвам. Нали тук, що ти казах, че си търси границите постоянно. Викам, чакай, може пък да има и готина чалга, но не. Не стана. Оказва се, че ти си зодия Овен, аз също съм Овен, а вторият ти изгряваш знак е в Близнаци. Да. Това е една доста взривоопасна комбинация. Тежко е, да. Да, много енергия се хаби. А като човек, който обича пътешествията, коя е следващата дестинация? Знаеш ли вече? Ами да, имам някаква яснота. Водя такива разговори за Австралия сега и Нова Зеландия. Но там има един проблем. И то е, че тази част на света, специално в Австралия, е много скъпо. И нещо финансово... Пътуването ще... Не, пребиваването. Да. Финансово не ми излиза нещо, уравнението. Високи стандарт. Да. Може би, защото е откъсната от... Не знам защо, по какви причини, но там е скъпо. И ако не отида до там, ще се върна в Централна Америка. Искам да видя Колумбия, Перу и пак в този район да пообикарам. Ами желая ти късмет да го реализираш това и следващия път, като се видим, да разказваш. Окей. Благодаря. И аз ви благодаря.
Аз съм Симеон Лютаков. Слушайте Шлагер радио, Русенското радио.